Здравейте отново. Твоя ден продължава с политическите теми. Трима са вече сигурните министри, които от сегашното служебно правителство ще се прехвърлят в следващото на Горица Кожарева. Междувременно номинираната за премиер вчера посети МВР, където за втори път се срещна с Калин Стоянов, както и с професионалното ръководство на министерството. Вътрешното министерство е първото, което Горица Кожарева посещава като посочена за следващ премиер. И след втората й среща с Калин Стоянов обаче нямаме отговор на въпроса какви са плановете и за МВР. След първата среща, миналата събота, Стоянов заяви, че не очаква да остане министър. Горица Кожарева избра да излезе от МВР с колата си през гаража и така всички въпроси останаха без отговор. Категорично не съм получил покана, пак казвам, водени са разговори предимно с професионалното ръководство. Междувременно вече е ясно, че и министърът на икономиката Петко Николов и земеделският министър Георги Тахов остават на постовете си. Да, получих покана и за мен ще бъде удоволствие да продължа. Готовност да продължат да са министри обявиха и други от служебния кабинет. Някои вече са говорили с Кожарева, някои още чакат среща. Ако получа предложение от министър-председателя, ще го приема. Проведахме много конструктивен разговор и от тук нататък решението изцяло не е. Ако ми бъде предложено, добре ще ви го кажа по-внимателно, аз съм склонен да остана, защото има неща, които трябва да бъдат приключени. Аз ще кажа какво сме свършили и те ще прецени. Но ако ви покани, ще останете. Ако прецени. Регионалният министър съобщи, че номинираната за премиер ще говори и с други хора от нейния сектор и тогава ще стане ясно кой ще е следващият строителен министър. Изразих моята готовност да приема, но все пак решението е нейно. Иначе, след последното редовно заседание на това служебно правителство, премиерът Главчев изпрати министрите с текста на песента на Щурците «Хамлет». С вечният въпрос «Да бъдеш или да не бъдеш». В Хамлетовия въпрос да бъдеш или да не бъдеш и по-скоро да бъдеш. Аз се надявам, че да останете всички, тъй като това ще покаже и нашата работа. За новините на Нова, Нели Тодорова. А в парламента тази сутрин лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов вече заговори и за 8-ми предсрочни парламентарни избори. Ако партиите не подобрят диалога помежду си, политическите теми в следващите минути ще коментираме в студиото с политологът Цветанка Андреева и с журналиста от ОФ Нюс Владимир Йончев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Тази сутрин в Здравей България Кирил Петков беше гост от Продължаваме промяната. И така сподели една идея, около която биха се обединили ППДБ, а именно да се излучи за следващ премиер, някой, който е надпартиен, с изключително добра репутация в обществото, който да бъде подкрепен от партиите с най-много гласове. Мислите ли, че една такава управленска формула би сработила и въобще дали ще има съгласие за нея, госпожо Андреева? Първият въпрос, който той даде за пример Марио Драги, аз гледах интервюто, първият въпрос обаче, който възниква от едно такова предложение, как например, ако Възраждане е втора политическа сила, може да се участва в едно правителство заедно с Възраждане. В крайна сметка парламентарната подкрепа на един министър-председател, дори да бъде оставен изцяло той да нареди кабинета си, е свързана с вижданията на партиите за развитие на държавата. Така че, според мен, опита на Кирил Петков да промотира тази идея включва онова изграждане на алтернативно мнозинство на проевропейското правителство, което по същество съдържа коалиция с ГЕРБ, но вижте и ДПС. Някак си не биха стигнали гласовете на, може би, на Продължаваме промяната и ГЕРБ, ако се повтори същата ситуация. И това, което визира Борисов за 8-ми избори, предполагам, че е свързано точно с това. Провала първо на опита да се състави алтернативно мнозинство, извън проевропейското мнозинство и скандалите, които са отново отричането на ПП, сега пък от ДПС, преди беше от ГЕРБ. Така че нещата не може да гарантираме на политиците една спокойна среда. Господин Йончев, това предложение, разбира се, поставя и въпроса за това, кой ще носи все пак и политическата отговорност за едно такова правителство от експерти. Ключът, през който трябва да се гледа всичко това, е разцеплението в ДПС. Тази война между Пеевски и Доган дава възможност да бъде обяснено всичко.
на всеки електорат вече може да му бъде обяснено всичко. Както коалиция срещу Доган, така и коалиция срещу Пеевски. Въобще, те са едни две вълшебни имена, с които може да бъде оправдано всяко едно действие. Включително и някаква, не точно коалиция, но да кажем сглобка, дори с възраждане, величие и така нататък. Ако се доразвие тази война, което не е съвсем сигурно, възможно е тя да заглъхне и да нямаме такава обстановка след два месеца, но ако тя се доразвие, аз съм убеден, че се търси мнозинство, което да бъде много над две трети. Може би в правителството и в официалната част ще бъдат малко, дори е възможно и да е правителство на малцинството и коалиция на малцинството, но реалната коалиция трябва да бъде много над две трети, за да бъде абсолютно сигурно, че всичките тези промени минават, които трябва да се направят в съдебната система. Защото ако решат да се разправят с единия или с другия, и единия, и другия държат доста от местата, от регулаторите, им трябват им две трети. А това ми изглежда златен шанс, който останалите не биха пропуснали. И в този политически пейзаж, който имаме в момента, кои партии биха могли да осигурят това такова мнозинство? Всички. Аз мисля, че единствената опозиция ще бъде едно от двете ДПС-та, което ще бъде размазано. И всички са срещу него. А това, което ще се играе като официално правителство, ще бъде само праг в очите. Включително и Възраждане. Да, включително и Възраждане, включително и всички. Това е огромен ресурс. Огромен финансов, огромен политически, огромен властови за следващи избори. Аз съм абсолютно сигурен, че Възраждане и БСП също ще подкрепят по някакъв начин, дори ако трябва да се излизане, дори ако трябва да се някакви циркове, и ще получат своя пай от всичките тези безкрайно много назначения на втория или така да кажем на по-сенчестия, по-неосветения, но имаш по-реалната власт ешелон в държавата. Съгласна ли сте? Вижте, дори да се съгласа, че е възможно някаква подобна сглобка, защото това няма да е коалиция, която почива на идеологическа концепция, ще е някаква оговорка на деня. Има събития, които наши политици не могат да контролират, от които са силно зависими, и това е цял геополитическия контекст. Вижте, това, което се случва в Украйна, не случайно нашите политици не го коментират. Дори държавния глава се въздържа. Понеже винаги се говори, че от геополитическа гледна точка едва ли не управлението в България е свързано с влиянието на президентските избори в САЩ. Но има по-пряко събитие и това е случващото се в момента в Украина. Говорите за Курска област и за контрафанзивата на украинците. Вижте, има някои факти, които излизат вече на преден план и за които се замисляме. Има настъпление на Украина в руска територия, а Путин седи почти бездейства. Почти безпроблемно украинските войски влизат в руска територия. Което води до един извод, че управлението на Путин явно вече е под някакво съмнение вътре в неговия тесен кръг. Чуха се слухове за това, че службите критикуват Путин. Някак си всичко това говори, че я няма, плюс това очакваната реакция от Путин. Някак си всички много се страхувахме от подобен развой, защото Путин ще извади на масата ядрената заплаха. И това не се случва. Очевидно е, че има промени вътре в властовите отношения в Кремъл. Това ще рефлектира в България неминуемо. Или ще втвърди прокремълските сили, или пък ще ги направи изключително смъкчени, виждайки, че губят позиция. Защото, вижте, много анализатори чертаеха, че края на войната ще окаже влияние. Но никой не подозира, че войната може да свърши и сега в този развой и Путин да загуби властта си в Кремъл. Така че разместванията и фона на олигархичните битки, които тъкат, според мен ще определят и голяма част правителството, следващо правителство. Аз съм напълно съгласен, че геополитически фактори, особено Украина, могат да променят каквото и да се мислят българските политици, геополитиката може да го промени. Всичко това, което казах, е точно под условие, че нещата остават в тази неяснота, каквато е сега. И все пак, ако се върнем на нашия терен, извън на геополитиката, споменахте преди малко войната, която се води в ДПС. Вие, госпожо Андреева, как очаквате да завърши тази война? Ще има ли победител? Кой ще бъде той?
и също да погледнем и случващото се в друга системна партия, БСП, която също има сериозни вътрешни проблеми. В ДПС има силен паритет. Някакси това, което в началото се очакваше, че Доган много бързо ще си вземе партията, не се оказа вярно. Оказа се, че Пеевски вече е облечен в образа на политически лидер, който е извел тази партия напред, направил е втора политическа сила, вкарал е в дневния ред на държавата. Пеевски е говорител, основен, ситуиран, идеологически враг на президента Радев. Така че Пеевски влиза в ролята на политически лидер. И тук виждаме не битка между Пеевски и Чакъров за партията, виждаме противопоставяне на Доган и Пеевски. И между другото, геополитиката е изцяло контекст, ако щете и на този раздор. Защото олигарсите и това, което се случва в момента, това, за което, да речем, от ПП открито твърдят, че Пеевски седял за тая атака. Ами извинете, ако е Пеевски, значи това е най-смелия политик в държавата, който е тръгнал да бори, нали, вълка. Това противопоставяне е с много неясен край и в никакъв случай Доган не взима превес. Дори и изцяло, пак казвам, в геополитически контекст. Според вас, господин Йончев, действително и с оглед на последните действия на Антикорупционната комисия и на прокуратурата и с мащабната акция срещу Мавродиев и Вълка, това как ще се отрази това на... Това си беше модела ГЕРБ. Значи ГЕРБ си назначаваха милионери, даваха им нашите пари от Държавната банка да ги управляват и сега дойде времето да си ги съберат, за да назначат следващия милионер. За мен по-интересното са не тия 150 милиона в ББР, а буклука в София, който също го държи Вълка и от който са печели повече от 150 милиона. Да видиме дали ще му бъде взет сега този буклук и дали ще бъде назначен пък следващ олигарх, вместо да се измисли някаква система. Ние плащаме скандално високи такси за смет. Не знам. Смисъл, потенциал е огромен. Той е огромен както за разместване на олигарси, за назначаване на нови, за нови икономически субекти. Така е огромен и за някакво оправяне, за някаква нормализация, за да започнат някакви неща да се движат нормално. Колко години не работи капалнята Мария Луиза, защото е на Вълка. Тя той иска да построи блок, а не да е басейн. Ще се окупите ли БСП според вас и ще обърне ли тенденцията на срив, която виждаме в всички последни избори, които се провеждат в страната, и ще се случи ли всъщност това ляво обединение, за което като че ли за сега само си мечтаят социалистите? Много ми се иска да отговоря положително на този въпрос, защото наистина България се нуждае от левица. С нейните алтернативни, ако щете, на властта, виждания, програми, свързани с социална и икономическа политика. Но това, което прави БСП, е да се ситуира изцяло в полето на този консерватизъм, който е характерен повече за идеологията на Путин и Дугин, отколкото за Европа. По този начин БСП капсулира собствения си електорат и в цялата левица аз не виждам, например, социал-демократическо поведение, което наистина би отворило ветрилото. Има много млади леви хора в България, които няма да се припознаят и в тази левица. Така че по-скоро виждам драми изцяло в административния апарат в БСП. Както виждате, Корнелия Нинова държи абревиатурата. Явно това ще бъде до изборите. Не виждам как се разгръща ляво пространство и невъзможна лява вълна. Не само на тези избори, а според мен, докато състоянието на левицата се определя от БСП, ако щете, дори и от хора като президента Радев, които имат подкрепата на лявото. Господин Йончев. Единственият човек, който може нещо да промени в БСП, да даде тласък и наистина да изведе в орбитата на важните вече, в момента второстепенна партия, е кмета на Перник. И от неговото решение зависи дали той ще се занимава с БСП или се цели по-нависоко. За мен е, ако той или ще стане председател на БСП и ще мобилизира там, или ще е следващия ляв кандидат за президент. И накрая остават буквално секунди до края на този разговор. Ще ви помоля да направите една прогноза
Какво очаквате, сега това е въпрос за 1 милион долара, но все пак какво очаквате да се случи след изборите? Ще имаме ли редовно правителство или, както каза Борисов тази сутрин, вървим към 8-ми избори? Ами, много интересно е как ще могат ли проевропейските сили наистина да устоят на огромния натиск, който ще се окаже и отвънка, и от изток, ако щете и тук от наместна почва ще течат хибридни войни, за да могат да се организират и да направят правителство. Това е големия въпрос, защото алтернативното мнозинство, то не може да сработи. За мен отговор се крие в това дали едно от двете ДПС ще бъде достатъчно слабо за размазване. Ако могат другите да го ошамарат до степен да го унищожат и да му вземат цялата икономическа и политическа власт и да се я разделят, ще има правителство. Ако те са толкова равни и толкова силни, че да не е битката да е с наясен победител, тя се отложи докато се разреши. Плюс всичките геополитически фактори, които наистина имат огромно значение. Добре, благодаря ви за това, че бяхте гости на Твоя ден. Разделяме се за кратко, вижте рекламите, след което разговорите в студиото продължават.